И какво става, хора? Аз съм Митака и не знам в коя година ви връщам. Да, ще правим Animation Tier List на CN анимации. Ако това видео събере 0 лайка, ще направим и на Никалаудиан анимацията, да. Само да уточним. Не ме интересува, че 100 милиона човека в български YouTube са го правили. И аз искам. Още от малък аз исках да оценявам анимации. Не знам защо, но обичам анимации. Да, много класи гледал, съм гледал някакви глупости. И да, хейтете ме колкото искате за всичко, което ще кажа в това видео. Така, почваме лека по лека. Това съм виждал само картинката. Мисля, аз много от тези анимации тук не ги знам. Истина, нямам идея какво са. Някои ги знам, доста знам, ма някои не. И да, сега ще кажете. Ама ти трябваше да се провериш с анимациите. Ясно, питах се. Искаха ми да изтеглям всяко лого на анимация, тези началните екранчета. Как да го изтегля? Как да го намеря това? Исках сам да си направя тия лист. Отделих един ден в размисли. Накрая ма домърза. Затова да, шибнете камбанката за моя мързел. Но нека почнем с някаква овца и някакво куче. Никаква идея какво е това. Някакви шестима пичага, така както виждам, 6. Никаква идея какво е това. Почваме много добре. Скубиду, малък Скубиду. Това съм му гледал 2-3 епизода и бих казал, че е посредствено, нали? Не е трагично, защото много други Скубиду... Не Скубиду. Много други, ако направят ребут, бейби ребут, е трагично. Обаче аз това, което гледах, това, което помня, за мен е си в посредствено. Такова. Бива почти за надолу, ма не за надолу. Минаваме към една, всъщност, може би топ 3 анимации на CN, според много хора, но сега, бъдете готови да бъдете шокирани. Изяща, аз това почти не съм го гледал. Да, харесва ми, беше ми забавно, обаче нашите много не ми даваха да гледам CN тогава. Нямам много голяма представа, нали знам историята, гледал съм финала, знам Гъбена война, разни такива работи, но никога не съм бил задълбочен фен, не съм го харесвал много. Бих казал, че е страхотно и няма го сложа с най-добро, само защото аз не съм го гледал много, но със сигурност към история и всичко останало е за най-добро. Аз много време за приключения не съм гледал. Минаваме на някаква мишка гумена. Да я знам. Какво е това? Всъщност това мисля да го сложа тук, защото съм го виждал, докато тия двете никога не съм ги виждал. Невероятен свят на Гъмбъл. Има ли смисъл да коментираме? Защото това трябва да иде тук горе и да не се маха оттам. В смисъл да, като го видите на анимиране, си кажете това не е нещо, кой знае какво. Да, кой да даде за видео. Мата, аз се помням, аз не знаех, че съм в Дискорд. Събуди ма. Айди преди да такова, чао, защото му се еба майката, айди. Така, едитор мой, кътвай. Обичам те, брат. Но всички знаем, колкото и простовато да звучи приключенията на една котка с златната рибка, която толкова е добро. Да, първи сезон е тотално посредствен, обаче колкото по-нагоре се качва, толкова по-интересно е. Въпреки че аз напоследък, като поотраснах малко, мога да кажа, че втори и трети сезон ми харесват малко повече от шести, обаче всички са хубави. В смисъл такова, само първи има епизоди, които ме травмират малко. Аба, Джорджо, целувката, спасете ме, моля ви се. И такова, да. В смисъл, кой не обича Гъмбъл? Освен нашите родители, защото за тях всичко е грозно. Мисля, от тук може би е хубаво анимирана анимация според нашите, то няма такава. Наистина няма. За тях всичко е грозно. Минаваме към Ябълко и Луки. Това не знам защо изяде толкова много хейт. Не бих го сложил страхотно, защото наистина не е нещо вау. Но за мен е добър. Мисъл, наистина не мога да разбера защо изяде толкова много хейт. Нямаше защо. Не е лошо. Да, двама приятели правят нещо, но е интересно. Определено е интересно. Няма край, защото го кенселират, което ме дразни много, че го кенселват. Ама не е лошо. Така, минаваме към... Това е... Какво е това? Никаква идея. Baby Looney Tunes. Не съм на годините, за което трябва да е това нещо. Такова, когато съм бил малък, най-вероятно съм се кефил, така че ще го сложа на определено
определено по-лошо от Скубидото. Обаче съм сигурен за годините, в които съм бил. Ми е харесвам. Така, Батман. Сега въпрос е кой Батман е, защото тук виждам 3 Батмана. Чекайте. Аз много супергеройски работи не съм. Мисля, аз като цяло не съм гледал много, кой знае колко анимации. Да, много обичам анимации. Но такова да се задълбоча в една анимация, да седя да гледам много. Не, особено пак старите анимации. Ако е нещо, не съм го хванал по телевизията, мисля, че има само един случай, в който съм седнал да я изгледам цялата. Но ще си говорим за него малко по-късно. Така, продължаваме с Батманите. Никаква идея, това, ако е класика е в добър. Никаква идея и никаква идея. Бен 10. Страхотно. Гледал съм 5-6 епизода, защото исках да гледам. Супер. Другите Бен 10-овци обаче отиват в не помня. Защото не знам като съм го гледал това дали не е било някой от тия. Ма със сигурност първите 2-3 епизода на Ben 10 Classic съм ги гледал. Мога да кажа, че е хубаво. Продължаваме. Ben 10, най-новия Ben 10. Бих казал добър, защото аз тогава израствах. В смисъл, това го гледах наскоро. Батмана също съм го гледал наскоро. Докато това гледах когато бях на 10. Сега, аз съм в момента 15, 10-15, не е нещо вау, обаче тогава наистина съм си мислял по-детски. И ми е било забавно да го гледам с чупа, си ми харесваше и си мислех, че няма друг Ben 10, това е оригиналния. Обаче като сравниш това с това, разбираш. Даже бих казал, че трябва да е тук, ама най-отпред. Поне за момента. След това, Лаград Ласо. Това, като малък даваха някакви откази и го даваха вечер. Като много малък. Помня, че съм го гледал и ми е правило добро впечатление. Но на кив как обяснявам се, но още не гледам анимации. Гледам. Обаче гледам масово на телевизия, защото ми вървят за фони. Какво съм гледал? Какво ми върви за фон на Гъмбо? Какво дава този по Cartoon Network? Аз винаги като пусна телевизора върви Гъмбо, защото пускам вечер за фон. Или край реката. Друго няма. Да. Това никаква идея какво е. Това отива тук. Сега, за това шоу, които приятели съм питал, винаги мнението е или е много яко, или е като моето. Когато вечер са го пускали него, аз сменях канала. Няма да му дам шанс. Може да е лошо първо впечатление, ама не ми харесва стила на анимиране от днешна гледна точка. Дублажа, който аз тогава слушах, беше гаден, наистина гаден. И това е просто гаден дублаж, това мога да кажа. Гадно анимиране нещо според мен. Кунг-фу пилета. Не можах да го разбера. Просто като ми заговореха, сменях канала, никакъв шанс. Не го гледайте. Чао. Това не съм го гледал, когато са го давали. Всъщност излизало ми е, но след това гледах някакви епизоди и да, яко е. Няма да лъжа. Яко. Готинко е. Кларанс е доста яка анимация. Странна е, гнусна е на моменти. Обаче за човек като мен е с този старния детински хумор все още. Обичам да гледам такива неща, които трябва да си изключиш мозък. Не се напрягаш. И ми харесва. Това знам, че имаше мим с него. Мисля, че беше 100 маняк мима. Ама не знам какво е. Облачно с кифтета.
Не бих го сложил до това, защото всичко е по-хубаво от кунг-фу пилета. Но бих го сложил тук в края, защото като малък всичко ми е харесвало, като не е нещо вау, не му давам шанс след това. Мисъл, помня, че го даваха за някакъв период, даже не знам дали има втори сезон. Помня, че не беше нещо вау. Беше малко, доста гуфи. Ама не съм гледал, в смисъл, аз даже не знам откъде идва това облачно с къщета. Помня, че имаше някакъв филм, но мен и филма ми беше странен. И не мога да разбера дали според бавка е такова базик с филма и е подигравка на филма, или не е, или е имал някакъв друг филм, който е хубав. Не знам. Просто ще го сложа в края на лошо, но бих го гледал. Може би се някога ще му дам шанс. Това нямам идея какво е. Това мисля, че съм го виждал, но не помня дали съм го гледал. Сега, всички ще кажем, Кораж е много стара анимация, да. Но даже и нашите знаят какво е Кораж Страхливото куче. В смисъл, кой не знае? Всички знаем най-легендарните му епизоди с страшните работи, там она глава в пустинята и всичките неща, всичките теории около тази анимация. Мисъл, яка е. Просто е легендарна анимация. Това наистина не мога да го сложиш на нивото на Гъмбъл или на Време за приключения или на нещо от най-легендарните, но просто е в различно време. И е добро. И аз човек, който обичам такава мистерия и нещо по-крипи е яко. Докато Време за приключения също има тази нотка по много различен вариант. Не мога да сравнявам Кораж и Време за приключения, защото са тотално различна идея. Но просто не знам. Сега това нещо гледах 2 епизода и ми беше досадно, но не мисля, че бих го сложил в гадно, защото може би някои хора ще ме нахейтят за това факт. Не знам какво е това нещо. Гледах, като първи път видях, не знам кой, не всъщност бях го видял някъде, като търсих разни анимации за гледане. Беше излезнал, ма след като изтриха всички видеа в VBOX, вече няма откъде да го гледам. Така че да. Край ръката е страхотно. Нямаме какво да говорим. Това е от новите анимации, може би най-добрата от най-новите. Определено е много интересно. Края е хубав, а развитието след края е хубаво. Мисля, едно нещо не разбрах. По това, което знаех, края трябваше да бъде последен. Обаче те го ръшнаха и накрая изкараха още 15 епизода, които ми бяха много гуфи, такива 5 сезон, 15 епизода за ръшинг, да вземат всичките купчета, което може да е един цял сезон. Изведнъж 6 сезон, 15 епизода, преспиване, защото Крейг има пчели в стаята. Съжалявам, че спойлвам. Хаштаг спойлер. Такова някакво няма логика. Мен поне не ми хареса това факт, като го гледах. Може би има нещо, което не са превели, не съм видял. Не съм разбрал, че го има, ама не ми хареса. Това нямам идея какво е. Тези. Това са Super Hero Girls. И не беше лошо. Беше ми забавно на моменти, но това е за момичета. По-скоро момиченца. Такова някакво. Определено идеята му беше да показва, че жените са смели и да е женска аудитория, но беше ми интересно, защото имаше бой. Лабораторията на Декстър. Няма как да не стигне тук. Или по-скоро тук, защото пак е стара анимация. Много не я помня, но и не я даваха, когато гледах Сиен като малък. Сега това. Това би го сложил тук, защото е Овците на дракони съм гледал филма. Сериала помня, че съм го гледал, но ми беше странен, защото беше епизодичен. Аз не гледах всяка вечер и пускам един епизод. Интересно, що горе бяха ми странни шегите, защото бях малък, може би е било идея да е по-големи. И беше готино, кефеше ме вайба, кефеше ме самото нещо с на дракони.
обаче не му дадах голям шанс и го оценявам, защото филма беше добър, доста добър, втория също. И имам чувството, че ако в момента си пусна да го изгледам, ще ми хареса. Го слагам тук, защото не е лошо смисъл, не е дразнещо. Не е дразнещо, нали, всички знаем за какво говоря. Това не съм го гледал, знам го. Обаче само да знам, еди. Това ми направи впечатление, защото гледах една теория за тях, че са в чистилището. Тя е само тяхната улица съществува. Си го пуснах да го гледам. Но със сигурност не е за мен. Просто шегите не са моето, защото те за едно време. И... като за времето си е било добро и интересно. И на мен също ми беше до някъде интересно, вече множество неща не схвана. Така че, добро в края. Това, пак съм го виждал. Значи тук да уточня, да сложа една скоба. Тук слагам неща, които никога не съм виждал. Тук слагам неща, които съм виждал и мисля, че съм гледал, обаче не помня. Ето, не помня. Домът на Фостър за въображаеми приятели. Добър. Мисъл, страхотно за един носталгията, която помня и всички знаем. Колега монтажист, нали искаш да се развихраш, ако го намериш не без копирайт, служи и една лудата кокошка, това беше Разко си прочитам на живота, да. Гарфилд, това, кога са го давали по Сиен? Мисъл, тя е Сиен анимация. Такова беше ми забавно, защото го гледах като малък, но със сигурност не го гледах по Сиен, а го гледах по BTV комедии. И каква идея? Това май му се вика Железния алхимист, не това не това не мога да го видя какво е. Това е Зеления фенер, ама... Били Манди. Гледал съм 2 епизода от интерес. Май мога да кажа, че е нещо вау. Това ми напомня нещо, което знам, обаче... Това също не знам какво е. Това защо се води за анимация, като не е анимация. Това е забавно. Не знам защо точно това реших да гледам, аз съм невестулка, но ми беше забавно. Никаква идея какво е това. Джони Браво. Добро, защото не е с моя хумор. В смисъл, това е за майка ми и баща ми. Те са го гледали. Мама знае кой е Джони Браво. Не е за моето време. Това не е Сиен оригиналка. Трябва да спрете да си мислите, че е Сиен оригиналка. Но не, всъщност мисля, че тук слагат... Мисля, че тук слагат неща, които са ги давали по Сиен, защото Лего Нинджаго не е Сиен оригиналка. Но... Да, Джони Тест. Първи сезон добър, нататък малко странно, но не е лошо. Не, това като го даваха по Бумеранг ме дразнеше. Не знам. Това не мога да се... Напомня ми, но не мога да се сетя. Това, ме солете колкото искате къде го слагам, но за мен е най-добро. Просто заради носталгията ми към него, защото аз като го гледах, даже не го гледах по Сиен. Аз не знаех какво е Сиен. Нашите си мислеха, че анимациите по Сиен, Cartoon Network са лоши, не са за мен. И аз на 9 си пускам BTV комеди, тук имаше ги, които не разбирам. Обаче ми беше много забавно да гледам Бъкс и Дафи как живеят в някаква къща и бъзикат порки, че е дебело, нещо от това беше. Обаче беше забавно, в смисъл, мисля, че бяха 2 сезона и след като ми дойде носталгията и се сетих за това, си хванах и си ги изгледах всичките, пак като станах малко по-голям, но със сигурност. Пак не бях много голями. Колкото и пъти да съм го гледал, винаги ми е било забавно и ми е интересно. Защото нямаме другите адаптации на това, нямаме как живеят вкъщи с нормален град. Това не знам, това е малък добър. Е тук, защото просто не му доразвиха потенциала. Доста добро, обаче остана недоразвито, защото остана само с един сезон. Всъщност не знам дали имаше втори. Не съм сигурен. Това, как се казваше, невероятните неприключения на Фобитър. Да бъда честен, виждал съм малко откъси за това и го бях забравил, обаче не знам. Гледах една теория за това, че това нещо и време за приключения се развиват в една вселена. Там, нали, бомбоните търсят бомбонения остров. И мрачничко е, на мен ми е мрачничко и... Не е лошо, но ми е мрачничко. Не знам какво е могъщите маги мечове. Ей тука, защото има странен хумор, но... Мечовете спасяват предаването. Вече ми е забавно да видя какъв меч ще извадят тия лудите. Микселите. Това не беше ли само в рекламите някакво малко за странни лего работи? Нещо това. Но го слагам тук, защото ме дразниш. Не помня, мисля, че го знам. Моят най-добър приятел е Маймуна. Това съм го гледал. Беше забавно, защото този е в училище за животни. Нещо, което ме дразнеше, че въртяха до много скоро, даже до 3-4 години. Въртяха една и съща реклама на това нещо, а не го даваха. Как те влизат в училището и това го възикат. И много ме дразнеше това нещо. Затова може да е добро, но го слагаме и тук, защото ме дразнеше Лего Нинджаго. Имаме ли какво да коментираме? Че трябва да е тук, защото е Лего Нинджаго. Окей.
Като го даваха, не ми гавна вниманието. Беше ми странно, в смисъл аз него и Стивън Селенски свързах с едно и ме дразнех. Аз обичах да гледам неща, които са гуфи. Това беше битка и изглеждаше със сериозна история, ама се оказа, че после това няма сериозна история. Просто гуфи, ама не беше моето гуфи. Има ли смисъл да коментираме за това? В смисъл, това е легендарна анимация. Това нещо ви съветвам, ако не сте го гледали, намерете си го от някъде, не ме интересува откъде. 12 велики епизода. Може би фактът, че го прави толкова добро е, че остава много голямо място за теории. Малко е, мини-сериал е, не е. И има може би един от най-добрите злодеи. Антагонисти. От всички серии на анимации. Това не знам какво е. Реактивните момичета. Добро, да бъда честен сега. Шолете ме колкото си искат. Но както Бентен не знаех за този Бентен преди да гледам този Бентен, тук бях по същия. Това гледах и ми беше забавно. И си мислех, че е добро. Не добро. Не тук, ама става, нали. Минава. Това е сериозно, не е за мен, защото аз съм млад. Това е тук най-отпред. Не е... Да, досадно е, ама това го харесвам по-малко. Това го траех. Сега ако си го пусна, няма го изгледам, да го траех. Какъв е то наркомански? Какво е това, мане? Парково шоу. Сега, изяще май и него не го гледах. Мами, так ти не си гледал нещо като малък. Да. Целете ме с камъни, не ми пука. Такова. Това беше добро. И всички знаем, че било добро. Гледал съм на финала, кефеше ме, смисъл. Къде другаде за сандвичи са бият извънземни. Това само го помня. Такова, само помня интрото и до там. И че го пускаха късно вечер, аз когато гледах. И сега минаваме на точно на... След че ви казах, ви намекнах преди малко. Самурай Джак. Преди мен. Откъде бях видял? Това изглежда. Си първите два епизода. Изгледах първи, втори, трети, четвърти сезон. Чуих се, що няма край. Разбрах, че има край и не го намерих. Беше много добро. В смисъл, мене това, което ме изкефи, че да, знам, че не е било желано, но времето, което прескачаме от четвърти сезон до пети сезон, много ми хареса. Финала беше много добър. Няма да ви го спъвам, защото някой може да не го е гледал. Не, че някой ще ме гледа менде, но финала за мен беше доста добър. Наистина, може би от финалите, които аз съм гледал, мене ме разчувства, беше ми много хубав. Това ми е най-любимата анимация и до ден днешен, когато ме питат, казвам нея. Мистерия ОД. Добро. Това наистина е много добро. Това го гледах в един шорт на Димдончо, че е оценена анимация, само оттам го знам, затова няма му оценена. Това съм учил само името, така че пак ще го сложа тук. Това също съм го виждал само. Защо са давали Соник Пасиен? Никаква идея. Това ме изяще с камъни, ама ме дразнише, като го даваха. Беше ми твърде сериозно. Сигурно е хубаво. Не, дразнише. Никаква идея. Ще махна тия, които не знам. Никаква идея. Ага. Дразнеше ме. Мързима да го оставам за по-нататък. Не знам какво е това. Виждал съм го, но не знам. И мисля, че това за другото мога да кажа мнение. Да, това са по-новите анимации и двете оригиналки. Минаваме към Стивън Селенски. Слагам го в добър само заради феновете. Имаше забавни епизоди, но мене, освен Самурай Джак, за друга сериозна история не съм се захващал. Мисъл, беше добро, историята му беше готина, но мен ме кефаха. Мисъл, имаше един със сладоледен сандвич, който ми беше забавен. Исках да се забавлявам. Не ми харесваха наметките за... Всичкото това с камъните ми беше странно, имаше странна история. Имаше много цензурирани епизоди и затова може би не съм го хванал и не ми... Сигурно се лао да се слага в големите си анимации, ако не е лао. Но просто аз
Не съм го гледал, защото не бяха преведени всички епизоди и доста епизоди са цензурирани, заради че две камъчета се целуват. Буквално. Боже, лагер. Островът на летния лагер. Това нещо не осъзнавах, че може да има толкова интересна задълбочена теория и място, толкова интересна задълбочена история и място за теории. Просто да. В смисъл, в началото си мислите, че ще е Гуфи, пускате се втори, трети, мисля, че не знам, четвърти сезон не. Просто е добро. Просто е добро. Тин, тай, там, гол, тин. Не е като реактивките и яде много хейт, защото те подигравка с това, де почти не съм го гледал и както винаги. Ако бях гледал това преди това, сигурно щях да мисля същото. Но съм лапе и това не съм го гледал. Както и тук, ако бях гледал това преди това, преди това, щях да мисля нещо друго. И затова го слагам тук, защото даже в добър. Защото ме кефи. В смисъл, новите епизоди са гадни. Акалено много са ми странни. Детински беше, но първия сезон там вафли. Всичките мимове и всичките работи, които роди от това, аз като го гледах като малък ми беше интересно и цялата носталгия, която имам. Легендарният сандвич, многото силкита, многото рейвани, нинджата, не знам какво ще има ли някакъв епизод, за който забравям. Но имаше добри моменти, до четвърти сезон бих казал. Да, някои хора казват, че натам са хубавите, защото ростват себе си, но на мен до четвърти ми беше интересно. Но със сигурност има причина да продължава 8 сезона, това са го спрели така. Това го слагам в... Тук само защото го знам, какво е само заради това. Да, изяще ме, но това го знам, какво е само защото това имаше един епизод в стила на това. Бяха вкарали някакъв епизод. И както и тези грамотевични котки, знам само защото тези грамотевични котки съществуват. Помня, че като бяха излезнали тези грамотевични котки, Титаните, на Титаните им бяха направили епизод, в който солят това, че не било хубаво, искат това, влизат там в анимацията, беше готин кросовър. Хареса ми. Това беше един епизод, който ми харесва. Беше ми странно, беше комедийно на моменти, но определено ми беше. А това знам, че няма адекватно продължение. Те епизоди, които ги гледах и ми харесаха. Беше сериозно. Това само от буквите го знам. Не мисля, че когато аз точно... Не, всъщност мисля, че даваха някои от сезоните, но аз след това си изгледах този сезон и ми хареса. Това го слагам посредствено, защото става, ама... Това е най-хубави. Total Drama Rama не мога да го сложа така, че това го слагам добър, защото това е забавно, да. Подигравка е с оригиналата. Когато изключиш една анимация от всичките неща, които са, ако е ребут, ако просто все едно сте на един лист и закри всички останали анимации, си дай сметка, за децата харесва. И за задълбочено е такова Гуфи е, което ме кефи. Не знам що, ама не бих го насорил. Това е женско. Гледах му новите епизоди и бяха добър. Мисля, добро е. И новите епизоди са нещо хубаво, същия стил са, не е нещо много различно и беше интересно. Това го слагам в лошо, защото ако това, което си мисля, наистина е лошо. Ако не е, застреляйте му. Чичо дядко. Кой не харесваше това нещо? Да. Всички го слагат в момента, че андам хумора му не за някои хора, ама на мен ми беше забавно. Буквално то маняк сигурно е най-силният герой на време на мозъка ми. Най-силният герой на сиена анимация някога. Това пичага може да прави всичко. Буквално, може би единствените по-силни герои, вече не от сиена анимация в целия анимационен свят с Финес и Фърб. Или Бил. Да я знам. Ма такова. Не е злодей, то маняк е прекалено overpowered, прекалено е силен.
юникити. Дразнеше ме. Това може би е единствената анимация, която мога да я соля Виктор и Валентино. Провален потенциал. Беше добро, харесваше ми, беше забавно. Цялата идея на това как се развива и нещо, което до сега аз не бях виждал в анимация, много ми. Обаче просто го оставиха без много. Ръчното беше. Ние мечоците. Има ли смисъл да коментираме? Финала, което филм служише за финала, беше невероятен. Филма е много добър. Един от най-добрите. Епизодите, всичките, доста епизоди са забавни. Харесват ми епизодите, които бяха мънички, защото им се разказва историята, ако това ребут не го бяха правили ребут, а бяха направили, да речем, още един сезон на мечетата, като малки, като им разказват цялата история, ще да е по-добре според мен. Това само по себе си е добро. Нали, най-озаде беше, гледах го, първият сезон беше интересен, след започнаха много го завиват с идеята да го завършат. Върнаха се при местата, които са ходили, осъзнаха. Мисля, не знам дали се намерих дом, не съм сигурен. Скубиду. Тука добро е. Шаолински хроники. Това не го знам, какво не ще го чуя. Добро е. Защо трябваше да го кенсълват? Защо? Те не мога да кажа мнение. Защото беше добро, ма гледах първите два епизода и разбрах, че е кенсълнато и се отказах да го... Трагедия. Няма кефи. Е, тук. Забавно е, маят, че го спряха. Не мога да кажа нищо. Да, надявам се този клип да ви е харесал. Не знам, що аз реших да се занимавам с това. Обаче, ако ви е харесал, абонирайте се и харесайте. Ай, чао!